Добър вечер, уважаеми дами и господа! Добре дошли, скъпи роднини и приятели! Хош гелмишиниз, бизлере се палар гетермишиниз, сайн байнлар ве байлар, дейерли акрабалар ве достлар. Bu özel, mutlu günümüzde burada olduğunuzdan dolayı bizleri yalnız bırakmadığınız için çok sevinçliyiz. Sizlere minnettarız ve teşekkür ediyoruz. Hepiniz sağ olun, var olun. Asım Нано Даймънд и в този момент поставям официалното начало на днешното тържествено събитие. Изключително ми приятно отново да бъда сред вас и се радвам, че всички вие сте тук, живи и здрави, което, както самия живот ни учи, е най-важното за нас, хората. За мен е чест и огромно удоволствие да приема отправената към мен покана да бъда водещ на това прекрасно сватбено тържество, за което сърдечно благодаря на младоженците Аско и Севги и много специално на техните родители. Ще помоля вашите аплодисменти за родителите! Благодаря ви! За да увековечим този момент пред камера, нека отново отбележа, че днес е датата 1 март 2024 година, а ние се намираме в Сарай Туркуаз. Това прекрасно, страхотно място, където тази вечер ще бъде най-горещата точка на Франкфурт, защото всички ние сме се събрали тук заедно, за да отпразнуваме началото на един нов съвместен живот, началото на едно ново приключение на нейно величество любовта. Ах, любовта! Да се потопим в нейната емоция и съпреживеем радостта на две влюбени души, Аско и Севги. Да станем свидетели как днешния ден, освен един от най-чаканите в техния живот, се превръща и в един от най-ярките и красиви дни в живота им. Аплодисменти за младоженците! Благодаря ви! Сега следва, освен себе си, по протокол да представя и останалите замесени лица в организацията на това прекрасно тържество, а вие съответно да ги аплодирате, за да им спори работата, да ги мотивирате. За вас сервира персонала на Сарай Туркуаз. Аплодисменти за тях! Благодаря ви. Тук е момента да отбележа и любезното съдействие на екипа на Балкан Кичън и да им благодаря за това, че превърнаха онези кътове там в ляво и в дясно от входа в сладка приказка за сетивата. Благодарим ви, Балкан Кичън, че приехте поканата да бъдете част от нашето тържество и ви поздравяваме за професионализма, който демонстрирахте, скъпи гости. Може да ангажирате тези страхотни професионалисти за вашите предстоящи тържества. Evet, onu da uyarı olarak yapacaktık. Prizde продължим напред. Нещо по-романтично. Преди да продължим напред, нека да помоля родителите да организират децата си, нашите най-малки гости. Нека всеки прибере дечицата си. Точно така трябва да освободим коридора, защото непосредствено след откриването ще посрещнем и всички замесени. За да аранжира ритуалните декорации и пиротехника, тук е екипът на Емил Маринов в колаборация с Сарай Туркуаз. Аплодисменти за Емо Видео! Благодаря ви, много сте готини. За да запазят спомена от този вълнуващ ден, се грижат видеооператори, чийто талант е възхитителен,
вашите аплодисменти за момчетата от студио Асан Кобак. А за да загрижат за вашето добро настроение, за вашето страхотно настроение, домакините са доверили тази страхотна сцена на едни подобаващи на нея музиканти. Дами и господа, вашите аплодисменти за Ах, какъв ли бях! Младен бенд! Разбира се, нямаше да е същото, ако тук при нас не бяхме поканили и момчето, чието име се е превърнало в синоним на инструмента, на който свири. Дами и господа, вашите аплодисменти за виртуозът на гайдата, при това черната, господин Диан Душков. Уважаеми гости, тържеството ни е открито от мое име, от името на младоженците, техните родители и кръстници, от името на музикалния състав, видеооператорите и персоналът на салона. Изказвам безкрайни благодарности, че сте тук при нас и ви пожелавам едно страхотно сватбено парти, изпълнено с много емоции, красиви спомени и не по-малко танци. Благодаря ви! Уважаеми гости, ще ви помоля още веднъж, нека родителите да се погрижат за нашите най-малки гости, нека да освободиме пътеката, дансинга съответно. Благодаря ви. Минаха годините, заедно с тях и младостта. Децата пораснаха, нас ни настига старостта. След години на горбете, то пак сме у дома. Сватба правим, като в приказка. Аплодисменти за родителите! Децата ни поразнаха, настина стига староста. След години на горбете, то пак сме у дома. Сватба правим като приказка. Сто години все така да сме. От щастие съм пиян, сълзи от радост съм обгрян. Мечтаеха за този ден, а реалност е сега. Трудихме се,
кофти! Невероятни, заповядай тук. Нини, близки, приятели, живи и здрави да сте, дето лъжехте моето семейство и моите деца. Живи и здрави! Браво, страхотно включване, благодарим ти. Така ли, аз след малко тебе ще включиме. Уважаеми родители, днес е ден, който остава завинаги във вашите сърца. Днес е ден, в който вашите деца стъпват в нов етап от живота си, като това неминуемо ще рефлектира и върху вашите животи. Поздравявам ви по случай тържеството ви. Дано те, децата ви, да бъдат обгърнати винаги в любов и семейно щастие. Дано тяхната задружност ви спомня за вашите красиви години, които сте прекарали заедно в брачен съюз, така като ги гледате с умиление да си спомняте за това, да вървят по вашите стъпки. Точно това исках да кажа. Страхотни! Поздравявам ви, че сте възпитали две прекрасни рожби и двете семейства с вашата любов, търпение, насоки, мъдрост, които направиха възможен днешния ден. Вашите грижи и подкрепа са били от съществено значение за тяхното развитие. На вас се дължат, вие сте им дали крилата, с които те днес следят. Добре дошли и честито! Аплодисменти за родителите! Страхотни гости имате! Страхотни наистина! Благодаря ви! А сега, уважаеми гости, знаете, в живота на всеки един от нас
Едно от най-ценните неща е до себе си да имаме приятели, верни другари, които в хубави и лоши дни ще бъдат до нас завинаги. Ще ни подкрепят и ще бъдат с нас общо взето. Такива едни приятели, уважаеми гости, са кръстниците в живота. С това е време тук да посрещнем най-гордите кръстници на най-готините младоженци, вашите бурни аплодисменти за семейството на Сали и Джейлян.
Вау! Браво на кръстниците! Аплодисменти! Страхотни! Уважаеми кръстници! Исках да ви предупредя, че днес вие, освен свидетели на младоженците, ставате много важна част от техния живот, от тяхното семейство. На вас, като вече минали по тези стъпки, се пада задачата винаги да бъдете до тях, да ги подкрепяте. Ако има някакви недоразумения, веднага се включвате и решавате нещата. Добре дошли и честито! Така, имаме на лице екипът. Първия. Сега, преди да продължим напред, искам отново да помоля родителите да организират своите деца, защото ще стане много интересно, обещавам ви. Интересно имам предвид, че имаме изненади за вас. За целта тук при мен трябва да е свободно, дансинга да е свободен, да е свободна пътеката. Уважаеми гости, аплодираме! Вашите бурни аплодисменти за младоженците!
Както забелязвате, майката на младоженеца го подготвя. Това не е неочаквано, това е част от нашата програма. Би било добре тук предните редици да седнеме, за да може и гостите отзад да наблюдават танцът на младоженците. Може ли да седнем по местата си? Да бъдем солидарни с гостите отзад. Те не виждат какво се случва и какво предстои да се случва. Ние се намираме в една такава зала, че няма колони, които да пречат на вашата видимост. Всеки от място може да наблюдава. Да. И те са наши гости, тъй както и вие. Младоженеца, готови ли сме? Скъпи гости, нека седнем. Нека заемем местата си, за да наблюдават всички. Ей, машаллах! Аплодисменти!
Продължаваме! Аплодисменти за невероятните ни младоженци Аско и Севги! Страхотни! Моля колегите от оркестъра да заемат местата си. Чакаме червената лента. Елинин Кожат Маза, Герче Клешишек Шимди. Аплодисменти, уважаеми дами и господа! Уважаеми младоженци! 1 март
тата за цял живот. За мен е чест и удоволствие да ви посрещна в този ваш толкова специален ден, вашата сватба. Сватбата е един от най-светлите, най-ярки дни в човешкия живот, защото тя е тържество на любовта. Днес вашата любов празнува. Искам от мое име, от името на всички присъстващи тук, да ви пожелая тази ваша любов да продължи да празнува през целия ви живот, превръщайки го в един огромен, несвършващ празник на любовта. Днес вие поставяте едно ново начало, една нова приказка на любовта, вашата приказка, която заедно ще пишете. Честит да бъде пътят, по който заедно ще вървите, благословен да бъде домът, който заедно ще градите, и нека в него винаги гори огънят на вашата любов, за да стопля сърцата ви. Животът, скъпи младоженци, колкото и дълъг да ни изглежда, всъщност е изключително кратък, затова вие ценете моментите, когато сте заедно, подкрепете се и си помагайте. Разбира се, не всичко в семейния живот е както по филмите розово, но вие по-често си казвайте обичам те, защото това са вълшебни думи, които могат да изтрият всяка лоша дума и да избършат всяка сълза. Аз съм сигурен, че благодарение на вашата любов вие ще преодолявате всичко заедно, ще се подкрепяте и ще си помагате. Пожелавам ви винаги да бъдете така, заедно, а до вас да бъдат вашите родители, роднините ви, приятелите, кръстниците и дай Боже дечицата ви. Още веднъж добре дошли и честито. Може, позволено е. Асан Кобък се грижи за вашите спомени, веднага заснехме този момент. Уважаеми младоженци, колеги, малко по-тихо, ако можем. Тук по стар български обичай ви посрещат вашите родители с питка, сол и мед. Уважаеми младоженци, питката е символ на изобилието, соленото на соленото в живота, сладкото съответно на, т.е. меда. С това, уважаеми младоженци, ние ви пожелаваме всичко хубаво и красиво във вашия живот да бъде в изобилие, соленото да бъде бързо преглъщано, за да може да се насладите на сладкото в съвместния си живот. Уважаеми родители, днес вашите семейства се увеличават с още един човек. Един за вас, един за тях. Както казах по-рано, не всичко ще върви по мед и масло, като по филмите, затова дайте да опитат на младоженците първо от соленото, за да им напомня, че в живота ще има и солени моменти, които трябва да бъдат преглъщани. И така, разбира се, както трапезата не може без султа, така и те да не могат един без друг. Благодарим за солта. А сега, нека да дадем и от меда. За да напомня на младоженците, че след соленото идва и сладкото. Че соленото разочарование се преодолява със сладка дума.
Сега, нека да дадем от меда и на кръстниците, за да дават сладки съвети на младоженците. Как е кръстник, хапна ли си? Благодарим, благодарим ви, родители. Искам да чуя вас отново. Тя ти се включи преди малко. Заповядай ти. Мърдай, какво би пожелала на своите дечица? Аз би пожелала да са живи и здрави. Винаги да се обичат. Да са живи и здрави, винаги да се обичат. И да гледат, бебето много, много добре. И да гледат бебето много, много добре. Аплодисменти за мама! Сега да видим какво ще каже другата мама, която преди малко ни избяга. Какво пожелаваш ти на своите рожби? Все така да се обичат. Много да са щастливи. След момичето и момче очаквам. И да не уважават и нас много. И да са живи и здрави, най-важно. Което един родител иска за своите деца, да са първо най-живи и здрави до края на дните си. И най-важното, което е да вземем в ръката си нашите внучи. Аплодисменти! Страхотни! Кръстник, нека чуем и вас. Вие какво ще пожелаете на младото семейство? По-близичко дръж микрофона, бате. Желаем много дълъг семейен живот и да получат живо и здраво тяхната принцеса в ръката си. И на зете му пожелавам едно много красиво BMW. Много деца. Нали той го искаш, зете? Да са живи и здрави и само хубави неща да им се случват до края на живота им. Благодарим ви, кръстници, страхотни сте, много сте готини. Така, уважаеми младоженци, сега ви през обичаят с чупенето на питката, гостите тръпнат в очакване да видят кой ще командва в къщата. За целта вие застанете с гръб един към друг. Ще видим. Сега, дигнете ръце горе. Я да видя тук къде са хората на младоженеца. Я да чуем аплодисменти за младоженеца. Къде са приятелите? Я да чуем аплодисмент и подкрепа за булката. Тук имаме по-такова за булката. Готови ли сте, младоженци? На едно, три, две, едно, чупим! О, да, имаме го, имаме го. Я чакай да видим, преди да я оставиш. Може ли да я съберете така, сякаш не е отчупвана? Абсолютно. Така както тази питка изглежда неразчупвана, така и недоразуменията да бъдат бързо забравени и семейството да е винаги цяло. Благодарим ви. Така, уважаеми младоженци, сега е момента. Да посрещнем вашата сватбена торта. Но...
Но, преди да посрещнем вашата торта, на вас се пада честа да отидете да откриете шведската маса, предоставена от Balkan Kitchen, за да може и гостите, след като се навечерят, да се насладят на тия лакомства там в онзи сладкарски кът. Заповядайте да отидем да открием масата. Аплодисменти, уважаеми дами и господа! Оркестъра да подложи. Asko. Уважаеми младоженци, Аско Севги. Сватбената торта е символ на благополучието в семейния живот. Ние ви пожелаваме късметът, успехът, берекетът и не на последно място здравето да бъдат в изобилие във вашия дом. Благополучието, благоденствието да бъдат ваши верни спътници. Сега предстои да разрежете тортата заедно, което е символ, че вие така заедно ще се справите с предизвикателствата в живота, ще си помагате. След това предстои да подадете един на друг, знак на това, че ще се подарявате красиви моменти и красиви спомени. Айде! Thank you.
Благодарим, колеги! Добре, изчакваме. Уважаеми младоженци, докато вашите майки ви захранваха, тук таткото тръпнеше в очакване да ви почерпи вас и вашите кръстници с чаша шампанско. Във вашия съвместен живот ще имате много поводи за семейни наздравици, но след сега предстои вашата такава първа законна. Татко, отваряме шампанското. На здраве кажете и чашите до дъно изпийте. Младоженци, Севги, легендата гласи, че колко по-малко капки остават в чашата, толкова по-малко сълзи в брака. Но въпреки да останат, ние ти пожелаваме те да бъдат само от радост. Прието е. Кръстник, ти като отпиваше, защо така горчиво ли ти беше евентуално? А? Горчиво шампанското? Нима? Ами тогава всички заедно. Горчиво! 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 Ние продължаваме, чакаме горчиво. Горчиво! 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 Давай! Го, да, да, приема се, окей. Кръстник, я покажи как следят нещата. Горчиво за кръстниците. Горчиво, горчиво, горчиво. Аре бе, кръстник, ти ги знаеш тия работи. Чиво, а. Значи ти си ги научил така. Окей, благодари. Ти си ги научил, добре, приема се, приема се. Така. След вашата първа наздравица, уважаеми младоженци, следва и вашия първи брачен танц. Ще помоля да съдействате с масата. Относно чашите... Чашите ви, както казахме, ще ги съхраниме в знак на това, че вие ще съхраните вашата любов така кристално чиста като тях. Прозрачна и на всяка ваша годишнина ще пиете от тези чаши, за да си спомняте за днешния ден и за обещанията, които сте си дали тук един на друг. Както казахме, предстои вашия първи брачен танц, вашия законен първи танц. Нека следващия музикален поздрав бъде специално за вас.
hikaye anlatır sevgimi ne bir masal. O güzel gözlerin var ya beni benden alan. Çünkü en güzel belasın uykusuz bir rüyasın. Avucumda durup tutulmayan bir sevda. Güle gülüşüne ben yanıyorum aman. Sana gitmek varsa sevgiline yalan. Haydi Emo. Ne yıldız var senin gibi parlayan. Çünkü ben sevdalı bir kul, aşkına dua eden hep. Onu sevdiğim gibi sevsin. Çocuklar çıksınlar alaydan, çocuklar çekilsin alaydan. Hadi bakalım Memo. Bugün bizim en mutlu günümüz. Bize yazılan bir kader var. Yeniden başlıyoruz. Bugün bizim yeniden doğum günümüz. Allah'ım sana sonsuz teşekkürler ediyoruz. Sen benim nefesim, hadi tut ellerimden, götür beni kalbinin en güzel mevsimlerine. Ben senin bir ömür, kalbimle emrindeyim. Başlıyoruz satırlarına birlikte bu hikayenin. Sen benim nefesim, gözlerim bahar yelim. Bana verilen yeniden yazılan benim güzel kaderim. Ben senin bir ömür, kalbimle emrindeyim. Başlıyoruz satırlarına birlikte bu hikayenin. Gel, hadi tut.
götür beni kalbinin en güzel mevsimlerine. Bugün bizim en mutlu günümüz, bize yazılan bir kader var, yeniden başlıyoruz. Bugün bizim yeniden doğum günümüz. Allah'ım sana sonsuz teşekkürler ediyoruz. Bugün bizim en mutlu günümüz, bize yazılan bir kader var, yeniden başlıyoruz. Bugün bizim yeniden doğum günümüz. Allah'ım sana sonsuz teşekkürler ediyorum.